И здравейте хора, днес ще си разказвам моята рибарска история. Като цяло моята рибарска история започна като бях на 5. Първоначално разбрах, че дядо ми като е бил малък е ходил за риба и аз поисках да отидем с някой за риба. Войчо ми ме заведе на риба на язовир Искър, като бях на 5. Първата ми ловена риба беше каракуда. Беше много забавно, тръпката много ми хареса. Дядо ми в момента не може да ме води за риба, защото не може да ходи на патерици. Като цяло, да, това е. После, първата ми войца, която си купих, беше като бях на 10,5-11. Тя беше една за 35 лева от един рибарски магазин. Мисля, че това им беше най-ефтината войца, която продаваха. И си взех една макара за 40 лева. Като цяло, това ми беше първия сет. Първия сет ми беше за щука, защото аз след това почнах да гледам на 10 години Twitch Fishing или 9-10, да, някъде там. Почнах да гледам Twitch Fishing и зарибих по щуките, защото съм гледал на Мишо рибарската история и зарибих най-много по щуките. Като цяло много ми харесват, много са красиви и са много атрактивни риби. Тогава си купих една примамка за щуки и се опитвах да хващам щуки. Не ми се получаваше, но аз не се отказах и до ден днешен аз не съм хванал щука. Но все още се опитвам и сега ще ходя на гости скоро време. Добре, нека да се доразкажа. Значи, първата ми войца, нали, както ви казах, беше като бях на 10,5-11. Втората ми войца беше когато бях вече на 11, една пастърска войца. Отново някъде за 40 лева ми струваше и макарата също 40. Доста. Като цяло не беше много зле сета, аз съм бил малък, на Войч ми войците първоначално аз използвах неговите. Те бяха стари, но аз си бях доволен от тях, защото аз нямах претенции като бях малък. Целта ми беше просто да хвана риба, защото това ми беше моята най-голяма страст. На всички вас казвам, запалете се по риболова или по някакъв хубав спорт. Не бъдете, как да кажа, извинете за тия думи, наркомани. Знам, аз в момента съм на 13 години, знам, че 12-13 годишните вече са почнали по лош път. Не ви съветвам да го правите. Някои хора стават такива, не дейте. Риболова е много хубав спорт, като цяло много ще ви хареса, ако се запалите по него. Сега вече аз имам доста въдици, имам си една чанта на Рапала, един куфър на Супербак, още една чанта на Супербак, на Twitch Fishing въдицата, на Diamond въдицата, на Warrior, на... Всъщност тези три са всъщност. Но да, доста са за мен, аз нямам много големи претенции за въдици. Като цяло няма какво друго да разкажа. Аз след това от Twitch Fishing се запалих по спининг риболова и вече наистина, въпреки че на спининг риболов съм хващал само 2 риби, аз не съм се отказал от спининг риболова. Знам, че някои хора, примерно, като виждат, че вече 2-3 години не хващат на този риболов, сменят на друг. Аз не съм го направил, защото спининг риболова ми е страст, много ми харесва, но все още не съм хващал много риби на него. Като цяло, аз съм много благодарен на майка ми, аз събирам пари, но фактически тя ми ги дава, аз съм много благодарен на майка ми, баща ми не живее с нас, той е в Германия, много рядко се виждаме, даже почти никога. Дядо ми не може да ходи, баба ми помага с каквото може. И като цяло, това е моята рибарска история, аз нямам толкова дълга рибарска история. Фактически, може би втория ми риболов беше като бях на 8, пак на язовир Искър, където аз и Войчо ми бяхме капо цял ден и аз бях единствения, който изкара една каракуда и един слънчак. Добре, като цяло това е моята рибарска история. Да, като бяхме там, беше доста ветровито и студено, беше някъде зимата и аз бях единствения, който успя да хване риба, за което бях доста доволен. Но все пак, да, това е като цяло. Аз сега наскоро ходих на Герман и хванах доста добри пастърви. Доста е хубаво на Герман, доста ми харесва, но на мен лично най-ми харесва така по-интересната среда, като примерно някоя река, по-буйно като цяло. Имам предвид, нали, реките, язовирите, нещо изоставено такова. Те са ми най-любими.
но и на платените се хващат наистина много риба. Като цяло, какво друго? Мога да ви разкажа, като бях на 10, ми беше третия риболов с един приятел на майка ми, където хванахме, ние бяхме с братовчет ми и хванахме скобари и някакви такива кленчета и мренки и моронажи. Бяха доста красиви, имаше една доста голяма мренка и един доста голям моронаж. Поне на мен са ми се стрували големи. Като цяло аз няма какво друго да разкажа, но ще се опитам нещо да скълпя. Аз нямам чак толкова дълга рибарска история. Чакайте сега, извинете хора, нещо се сетя. На 11 също отидох за риба, отново с приятеля ми на майка ми, с него съм ходил най-много. И на 11:30 отидох с майка ми за първи път за риболов, където си хванах първото кленче на един воблер. На Струма бяхме, на Невестино, ако го знаете къде е. Като цяло това е моята рибарска история. Много ми харесва, че има някакви канали и такива места, където мога да ловиш в София. Където примерно Южния парк, където има доста риба. Миша, доколкото знам, доста е зарибявал там. И като цяло това е моята рибарска история. Аз няма какво друго да разкажа. Много ме харесва тази страст да лова риба, просто да имаш така риба в ръцете, да ти дърпа на въйцата, просто е много приятно. И това беше от мен, хора. Ай, чао и до другия път.